На срещата с БСП, номинираната за министър-председател Мария Габриел от ГЕРБ СДС отново предложи експертно правителство. Тази рамка е обща. Тя търпи промени, в нея ще има добавки. Ето това е първият етап, който искам да очертая, че ние оставаме отворени за този диалог, за да продължим да говорим по темите, които бяха и повдигнати, и които знам, че са важни за вас. Лидерът на БСП сподели, че няма да е лесно на Габриел и се обърна към Бойко Борисов. Сбъркахте подхода още от самото начало. Виждам, че сега има някаква корекция. Но имам предвид, че не биваше да се предлага чисто партиен министър-председател, партийната ви програма и така нататък, и се загуби доста време. Трябваше да търси информация национално, а не партийно правителство. Нинова определи и червените линии, по които ще трябват допълнителни разговори. Остават непреклонни по темата за изпращане на оръжие на Украина, бързането с влизането в еврозоната и намаляването на дефицита на 3%, както и приемането на Истанбулската конвенция. Нинова поиска и ясен начин как да се запази индивидуалността на партиите при вземането на общи решения от правителството. Решението за това дали да подкрепим или участваме в национално правителство, не правителство на ГЕРБ, не коалиция с ГЕРБ, ще бъде взето от нашите членове. Така че днес не можете да получите окончателен отговор. Ще се опитаме още утре да свикаме Националния съвет и пускаме допитване до партията. От Движението за права и свободи видяха в предложението на Мария Габриел брюкселски кабинет. Отново заявиха, че трябва стъпка по стъпка да се върви към правителство и предложиха експерти за кабинет. Но ние от Движението за права и свободи имаме самочувствието, че имаме експерти в почти всички сфери на обществено-политическия живот. А от Има такъв народ заявиха, че с изчегъртването на модела ГЕРБ по време на управлението им са допринесли до събитията с главния прокурор днес. От нашето съвместно управление с ПП и ДБ тогава не се говореше за реформиране на прокуратурата. Говориха само за смяна на Иван Гешев. Ние говорихме за реформиране на прокуратурата и бяхме обвинявани от тях, че се опитваме под някаква форма да пазим главния прокурор. Сега прогледнаха и разбраха, че проблемът не е само в личността. От Възраждане отказаха коментар за изказването на главния прокурор.